Хорото има ли бавна и бърза част? Разбира се. Има и бавна, има и бърза. Добре. Пак е мъжко. Мъжко, не женско. Добре. А хвата? За ръце. Това е вече бързата част, нали? Това е. Така продължава да свее. Добре, ми спираме го. Автентично ли? Да. Само първия ли се върти? Кой иска? Кой може? Видиш кой може.